Здравейте хора от YouTube. Днес ще ви покажа как да се дръпнете модули от CS. До мен е взели това, ама той не се чува, защото съм с Bodycam. Кажи, ще го предам на феновете. Кажи нещо е. Брат, кажи нещо е. Кажи нещо, поканам ти в момента скайпа, ето го скайпа. Така хората, то се обади най-после. И сега почваме да излечим. Не се чуваш. Не се чуваш. Вижте сега, хора. Вижте как да вземете модули на CS. 1.6. Това са много прост, хора. Ето тук ще има линк под описанието, тук може да се регистрирате. Така, тима. Той каза Килара 1, 2, 3, 3, 2, 1, едно яко име. Виж сега, бомбата C4, как може да ползвате като лаптоп, като пингвин, като нещо зелено, денкамко. Ма не знаете, че само вие ще го виждате. Това се празва. Да, така. Всички модули може такова, че... Зрителите му виждат снимката. То се не вдига. Да узвъдна ли? Къде учи този? Напусна дискусията. Не. Не мога да цъкна. Да, това беше хора, нужда да ви сте най-баници. Чакайте хора, заедно. Сега ще вдигнем. Видим как ще се бавим с този. Звъним постоянно. То с на линия ли е? Тега. Сега хора, ето го скайпа на ето го на скайпа на Z3 и с и 5. Но просто